Аз съм Никола Каролис, на 24 години, запален състезател във всяка дисциплини. Така съм си роден, много надъхан, с огромен спортен хъс. Вижте какво преминаване се опитва да направи Каролис, доста хитро. Добра техника. Хайде! И да! Край! Битката приключи! Победа за Каролис! Към тези 50 гроша ти предлагам и черният печат. Той ти дава право веднъж до края на сезона ти еднолично да решиш кой да бъде капитан. Окончателното ми решение е да взема предимство за племето, един човек да се чуе с близките си. Между другото, вие сте уникално племе. Към края на шестата седмица четирите жени са заедно и чистят. Радо, Каролис, мнозинството в племето ви осъди на елиминация. Ами, Каролис, тръгва надолу и... Каролис е аут! Димо, проверка! Гешев остава в състезанието! Браво! Никола Каролис си отива вкъщи! Вкъщи, вкъщи идва на кафе. Здравей, добре дошъл. Здравей, много ми е приятно. И на мен ми е приятно. Знаеш ли, че твоята визитка е първата, която с която пуснахме при нас в на кафе, преди да стартира сезона. Тогава много се впечатлих от начина, по който говориш, защото изглеждаше един самонадеен млад човек с много самочувствие и в следващия момент... Аз не съм такава и не обичам много нахакани хора. Следващия момент си дадох, че много ми харесва това, защото всяко нещо беше много подплатено отзад. Не беше просто аз съм велик, аз съм върха, без... За всичко това стоеше ученето ти, тренировките ти, живота ти, всичко, което разказа. И се оказа, че много ми хареса. Благодаря ти. Еми, не успях до края да го подплата. Обаче, мисля, че се справих прилично. Това, което казах. Ти, че се справи, се справи. Тук това решение, което взе, обаче, беше малко... популистко, според мен, решение. Мисля, че го направи, за да се харесаш на племето още повече, за да имиджът ти да е по-различен. То вътре всички тия емоции в този инкубатор, в който се намираме, е много трудно да ги избегнеш. И като видях Радо на миналия ден, беше наистина много разстроен. И ми се искаше да му дам този шанс да чуя с близките си. Освен това, 1000 други неща минаха през главата. Дали ще се харесам, дали ще бъда пак капитан веднага след това, дали този печат ще ми помогне, защото още и от визитката се видя, че аз мислех много за напред. Аз мислех за финали, за този етап от играта, където вече дори няма капитан. И това предимство за капитанството някакси ми се стори. За какво ми е? Очевидно много ми трябваше. Очевидно ще е много полезно. Отчиташ ли го сега като грешки? Още като погледнеш назад участието си, кои мислиш, че бяха грешките ти? Не мога да го отчита като грешка. Аз не исках да се пазя от битките. Мен идеята си ми беше да си хода на битки. Още от втората седмица, когато направих една грешка, се предложих и ми се ходиш почти всеки път. Ти си беше много добре подготвен за битки. Това, да, което видяхме из Гого... Бях напълно готов. Изобщо не ме преценяваше и затова изобщо не мога да го отчита като грешка, че не ме е предпазило от една елиминационна битка. Грешката си ми беше основно на битката с Павел. После и с Гешев направих малки грешки, които доведоха до много изоставане. Това са ми грешките. Кажи ми, защо сте спирали да влезеш? Разбрах, че дори най-близките ти хора са ти казвали да не влизаш в игри. Да, имаше такъв момент. Ами, особено родителите ми бяха малко притеснени. Все пак това предаване е известно с оцеляване, така на предела, опасно дори на моменти. И някакси и тази, все пак, моята спокойна кариера, която съм тръгнал да изграждам, е в голям контраст това и някакси така явно това не беше тяхната идея за мен, за моето развитие. Обаче мене си ми беше много си бях на вид за това нещо и се радвам, че се случи, въпреки че не успях до края да го издържа. Като кажеш и моята спокойна кариера ти и като играч вътре беше такъв, ти не беше скандален, конфликтен. Да, така е. Ти имаше много умерено и зряло, бих казала, поведение, защото имаше далеч по-възрастни участници си, един млад човек, имаше такова поведение, зряло. Ами на мен така си ми вървеше и социалната игра като цяло и се справях реално добре до този последния момент, защото на мен това ми бяха първите гласове срещу мен.
Просто да, така да се разви играта, че четирите момичета нямаше какво друго да направят. Нали, къде а, обърка ли като казваш четирите момичета, обърка ли някъде в стратегията? Защото съм сигурна, че си мислил и си имал стратегия някаква. Ти си математик, не може да не си, си да си мислил само за битките. Ами на мен стратегията ми до един момент вървеше добре, но някои форс-мажорни обстоятелства я промениха. Са, например, идването на Поли и това как тя ще изгони нашия човек Миряна, беше трудно да се предвиди. Впоследствие да, и загубата на Калата още повече и вече в един момент, от както си... Нали, тя, играта много, много се върти, то се вижда, това е интересното. И в един момент бяхме най-отгоре, капитан с 4 човека коалиция, в следващия момент вече 3, 2 и накрая. Да. Плака на финала. Но, да. И това ми хареса. Харесвам мъже, които могат да плачат. А получих доста, такива, доста такива комплименти от момичета. Ама разбира се, това е на манутите мачовщини, мъжете не плачат и тая глупост, която се шири по нашите ширини. Естествено, че ти беше криво, мъчно. Ти самия каза, че си се представял много по-напред в игрите. Вложи толкова усилия, как да не плаче човек? Какво направи след като излез? Продължи ли да плачеш? Много плаках. Супер много време плаках. Буквално, сигурно 10-15 часа без да справях така. И докато ме взеха следващия ден от там, Крапец, в случая. Много зле. Доста време си го преживях. Месец поне така си бях много лошо такова настроение и състояние като цяло. Добре, да, не се ли замислиш сега, че като цяло коментарите за теб са положителни? Да. Винаги има това, аз, бидейки човек в публичното пространство от толкова години, знам, че няма как да те харесват всички и ти го знаеш, разбира се, но основно те харесват хората. Така е, наистина, това нещо, което много ме кара да се радвам сега е, че излезнах с супер добър ефект върху хората съм имал, защото наистина много добри коментари, много съобщения, лично като се видя с хора, винаги страшни суперлативи към мен, което е хубаво, нали? Поне знам, че едно нещо съм спечелил и това е хората до някъде. Сега естествено има хора, които също... Въобще не говорим с тях. Аз знам, че си спечелил сърцата на децата, което е много важно, защото да, има школа по математика и ще накараш те деца да обичат математиката. Така е, да. Много се радвам сега, че имам... Това наистина много ми помага и в моето такова връщане към нормалния свят, работа с тези деца. Вчера точно имах една група и една майка ми написа за нейния син Боби. Боби отново се върна супер усмихнат и супер радостен. Благодаря ти много. И е такива неща ме зареждат наистина. Радвам се, че мога да помогна. Не само нали, лично аз като учител, пък и другите хора от нашия екип. Да. Да помогнат за едно по-такова нов начин на обучение, по-интересен, който да е полезен за хората. Виж сега, надявам се да си полезен и за трима от моите хора днес, които ще накарам да решат едни елементарни задачи, които са свързани пък с твои истории, които да, да разкажеш. Ей, тук сме написали условията, аз предлагам да ги викаме. Жоре, къде се скри? Знам, че не искаш да дойдеш, но ела. Не мога да се крия. Ела. Аз съм дете на учител и длъжен съм да имам някакви елементарни познания. Сега, ние с теб тук, той там. Отваря и чети условието на задачата. Гледай сега, то смешно чак, но така, аз съм сигурна, че няма да се справят сигурно моите хора. Така. Да чета ли? Чети. Каролис получил 50 билета за вход на тайно парти. След като продал 46 от тях, той получил нова доставка от 68 билета. След като останали 3 броя, Никола се здобил с още 80 билета. Ако са останали само 10 непродадени билета за партито, то колко билета е продал Каролис? Аз получих мигрена, докато учата. Добре, ти изчислявай, добре, а ние ще чуем историята за продадените билети. Това е една ще провериш задачата. Това е една препратка към моята всъщност първа изява по телевизията. Малко неочаквана. Имаше, докато бяхме в гимназията, мисля, че 8-ми клас беше това. Едни такива тинейджърски партита, така наречени. Нашето училище организираше много от тях. И аз и всъщност сегашният ми бизнес партньор в школата. Това беше един от първите ни такива стъпки в бизнеса. Продавахме билети. Продавахме билети за тези
не чак толкова партите... легални партита, които, нали, се случваха организирани с цяло деца. Нямаше някакви възрастни хора, които да поемат отговорност или каквото идея, или нещо изобщо да се продава по легален начин там. Та, продавахме се така и... Жури, чум те, млъкни на ум! Да, ма то вие ми пречите, ама не ви правя за бъде. Точно на едно от тези партита бяхме вече там на входа, чакаме да се редим и една жена, привидно така на поне 30-40 години. Иска и тя на парти. Иска, вика, момчета, как ние си купа билет, откъде, какво става? И ние, естествено, бизнеса так в нас се събуди и казваме, елате при нас, така, заповядайте, 10 ли, колкото беше там. И тя доволна така с чантата, супер, супер, какво сега? Аж към качвате се там, обяснявам. Всичко точно мина, си отиваме в понеделник на училище. Изведнъж директора ни вика, мене и това момче, какво става, Каролис, Теодор, се казва той. Нали? И ни показва един лаптоп и репортаж от националната телевизия. Непълнолетни в столична дискотека, така и така. И скрита камера. Тя момичето с чантата тук към нас директно сечи. И ние двамата я облъчваме за партито да идва. И така беше, беше добър момент. Това беше първата изява по телевизията. Явно не е последната. Вашите показаха. Нашите се забавляваха, между другото. Те знаеха горе-долу не за какво става пръст. Всеки е бил на 14-15 години и се забавлява. Не сме правили нищо. И аз, така, Жоре, готов съм почти. Ма какво си готов ти, сметна? Чакай, майко, погледни. Е, не, ела, чети условието и гледай какво прави. 188 билета е продавал това красивото, много по-красиво от мен. Ти прочете ли условието? Колко билета? А, колко да? Билета, да. 188. Да. Чакай, 50. 4 остават, 68, да. Браво. Изложи, че са толкова. Така е, така. Идеално. Браво. Правилно ли? Браво, Жоре. Браво. Не ви изложих, мамо и тате. Това за колко аз беше? Бързо се махай. За трети, сигурно, не знам. Влада, ела, ти имаш рубрика след малко. Ела. Да, ти като актьор, човек, можеш една задачка да решиш. Как беше по математика? Повтарях 9-ти клас. Чудесно. Само за деца ли е школата? Не може ли някой... Хора приемаме. Като нази с камерката, Владето да дойде малко да го обучим. Може. Аз ще сложи ли така... Така че... Идеално. Отваряй, че ти условието сега, Владе, да видим. Много елементарна, Владе, тази задача сега. Като студент в Единбург, Каролис заминал с 1024 паунда. Всеки ден той харчил половината от това, което притежава. След колко дни Никола остана без нито един паунд. Така... Добре, ти си изчислявай тихо и кротко, а ти разказвай сега Единбург. Да. Единбург. Отиваш след като завършваш... Отидох точно след като завърших с МНГ, веднага да уча там. Имах много така познати, които ми бяха препоръчали и с голямо удоволствие отидох. Но в началото... Каква беше специалността? Ти беше казал в визитката, мисля, че ме за... По-точно е актюерни науки, реално финансова математика, науката за риска са актюерните науки. Да. Това учих там и, нали, така и тук, както се справях с финансите, така ми се налагаше и така в началото се справям по-обрано. Имах доста... Към края на някои месеци беше доста тегаво. Ама какво? Отиваш като нормално, като студент, не разполагаш с много пари, а какво харчиш много ли? Какво харчих, направи? Аз си харчих така, защото в началото да видиш града, да излезнеш за такова и един момент обаче трябва да ядеш. И имаше някои седмици накрая само ориз, паста с сос, най-ефтините неща, такова. Даже един път толкова много вече искам нещо вкусно. Една седмица само такива глупости. Даже отидох до съседната кухня, защото там сме разделени на по 5 човека кухни. Ага. Отивам и гледам един Pringles. Тия чипсната. Камон, не, колко ми се яде. А не мога. Накрая го взех. Признавам си. Да, пръд, така. Не е много готино нещо от мен. Обаче като си взех следващите пари, веднага му купих 2 Pringles момчето и му оставих вътре. И това беше така, докато си намерих първата работа. Първо правих доставки с колело на храна. Еми, това е лесно. То е лесно, ама в Единбург, където постоянно вали, много кално, хълмове, ни замъци, такова се качваш. И това ме подтикна към, така да се възползвам от един друг мое умение, хоби, което използвах преди, което се забавлявах. Това беше покера, който така гледах да поразвия моето умение и реално почнах... Това е много сериозен мисловен спорт, покера.
Спорт, да, аз това исках да, нали, не искам да наблегнем, че това е спорт по-скоро, отколкото хазарт. Нали, защото... А не по-скоро, то е абсолютно. Това е изцяло, да. У нас не знам защо е нарочен за хазарт. Аз имам много отношения и съм наясно. И то е много сериозно се мисли там. Мисли се и аз с всичките статистики и вероятности, които учех, реших, че е добър начин така да... Нали, да се възползвам, да реализирам някакви финанси, защото... И стана ли? Ми стана, така се поиздържах и се избегнах колелото, което трябваше да върта през тези кални мрачни дни. Така че съм много доволен. Това ми беше... После, естествено, като вече успях да си намеря работа, която реално използва това, което уча и което... Успя ли? Искам да се занимавам. Да, доста бързо вече. Мисля, че в края на втората година започнах да се занимавам с така наистина риск. И понеже заговори тук за ориза и за хапането, разбрах, че вече любимото ти блюдо са печени миди. Абе, миди не мога да гледам. Това е нещо. От всичките неща вътре, всички имам спомени едно време от лета край морето и миди на тенекия печени. Фантастично нещо са. Така е. Абе, джанки мога да ям, раци мога да ям, обаче мидите... Но не знам защо такъв неприязвам към тях. Аз толкова малко време, само на седмица бях на ръката. Не е нещо да... Ма само миди. Да. И той там миризма постоянно там, плажа. Това беше най-ганото. Не е толкова вкусът. Да. Владе, по-напред ме, Владенце. И сега почнах така да следвам логиката. Точно така, браво на теб. Всеки ден делиме го на две, нали? Това е логиката, браво. И са 10 процесите, според мен. Така, освен ако не мога да бъде елементарно, и доколко пари докарат 10. Еми, пита се без нито един паунд. Иначе тук според мен има уловка, защото... Има малко уловка. Трябва да се постави някое условие, така задачата, че е единия паунд, защото ти иначе мога да сталиш до... Да, когато да, си искаш. Да. Точно така. Така и какво иска накрая, доколко остана? 10 са дните, поне така ги на първия ден остава с 512, след това 256, след това 128. Да, браво. Тук мога ти направя забележка, че 1024 ти веднага знаеш, че 2 на 10 степен. И можеше да избегнеш всички тия писни. Но нищо сега. Искам да ти се поклоня. Веднага не мога, знае, Владе! Просто... Ето, виж, да. Има неща, които... Владе, веднага знаеш! Така, това беше много хубаво. Да. Е, толкова ли е просто? Ей. Нямаме време за третата история, нали? Имаше една игричка на телефона с 1000 детов дени, такива. Може оттам си. Ами, Каролис, исках сега да и третата история да чуем. Добре. Няма, но ти ще ми дойдеш пак на гости. Лорче, само отварям да погледнеш. Не, ти можеш да решаваш. Тук подявам вече. Изминало по шафата. Е, това е, го смяташ на, не на ума ми. Да, това е за първи клас, сигурно. Не знам. Сигурно, да. Лорче, какъв е отговора? 15.